Хотелите също имат нужда от филтри за вода. Днес инсталираме системи, които ще пречистят водата на цял ключов етаж на хотел. Там, където се намират барът, ресторантът и кухнята. И всички скъпи уреди, които работят с вода. За целта свързваме системата към основния кран на етажа. Първо, поставяме пред филтри Gross 20 в корпус от Viking Pro. Те не само пречистват водата от механични примеси, органични вещества, хлор и други, но и предпазват мембраната от преждевременно запушване или калциране, причинено от твърдата вода. А тук входящата вода е много твърда. Следват два броя обратно осматични системи, които произвеждат по 500 литра на час. Те пречистват водата на молекулярно ниво, правят я идеално чиста. Чистата вода се съхранява в резервоар с обем 500 литра. Оттам с помощта на помпа минава през кондиционен филтър. Кондиционният филтър отстранява евентуални вторични замърсявания на водата след съхранението й в резервоара. Също така добавя калций и магнезий. И завършваме с ултравиолетова лампа за допълнителна защита от бактерии. Така пречистената вода се разпределя за захранване на бара, който включва уреди като кафемашини, ледогенератор, машина за сокове и напитки и други. И целият кухненски кът, конвектомати, садомиални, перални бойлери и други. И не на последно място ще осигурят на персонала и на гостите на хотела хубава, трапезна и чиста вода. Аквафор си заслужава. А ти заслужаваш Аквафор.